Първа позиция в Гледам и не вярвам на ушите си. нервната бомба, в която се превърна Тити Папазов след мача между Левски и рилски спортист. Пладнички грабеж се казва на това нещо. Пладнички грабеж се казва на това нещо. Това е за благодарност. Попитайте ръководството на Самоков. Кой извади работната виза на дългия играч? Попитайте ръководството на Самоков. Да чуем какво всъщност е обвинението. Значи аз мога да бъда мъж и да бъда коректен спортист. Да търпа лигавщините и корка на този път Бахтин в Македония. На всяка ситуация. На всяка ситуация. И големия му треньор. Всеизвестно е, че Тити Папазов е емоционална личност, но този път мисълта му подскача като дриблираща топ. Аз сърда на корката на моя колега. Когато аз съм имал морал, цяла седмица тръча в агенция му, за достъпите колко съм бил аз там. Ще се моля за това машина. Те не могат да няма какво да става. Аз те моля за другия отбор. И да получат това отношение. От Караджовски да ми се пърне само. Да играм баскетбол. Той като мене, бе. Все по-трудно му се разбира на Тити, но пък за сметка на това прекрасно илюстриран. Ще гледаш тука, на Караджовски. Хвърляне, хвърляне, хвърляне. Стига хвърляне, Тити, ще вземеш да се сечнеш. Кажи нещо за обобщение. Безкрайно го уважавам, най-добрият треньор тук в България, повярвайте ми. Знание има колкото студии да има знание. Ама трябва да се да бъде и мъж. Дайте другия въпрос. Други въпроси, ама ако някой посмее. Не се обаждай. Не се обаждай. Не се обаждай. Що избъркате на ваш отбор, бе? Що случайно избъркате на ваш отбор? При 60 на 50 да пишете на нас да стават 60. Що избъркате, бе? То вие избъркате в наша полза. Да кажем, че е случайно. В търсенето на истината за изгубените точки, Тити пренася скандала по коридорите. Светеше 63 на 50. Има резултат. Ако не е светло, разбирам. Ако не е светло, ще се съгласявам с тебе. Но то светва. 63 на 50. Чакай, ще влезна вътре ти тук, да ми държиш като. Като ми държа? Не ми държиш, не ми се заби. Какво ще заби? Не ми се заби. Тити да се зъби, това е пълен абсурд. Той търси истината. Рачо, ела ме кажи му на спочилище. Светеше ли 63 на 50? Кажете му, бе. 61 на 50. Не, Валя, аз да дойда. Не, 63 на 50. Не знам за точките, ама кръвното на Тити е поне 250 на 130. 250 на 130. Направо ще щупи границата ни на търпимост. Колко пише? 20 на 40 пише горе. 20 на 40 метри. Това беше